И здравейте отново, юбилейният 20 епизод ще снимаме днес. И какво мисля да направя като юбилей? Не знам какво ще настава там, дори не знам защо е тук. Но вече не е тук. Не знам какво да направя в този 20 епизод. Да печем клей най-добре. И за извините за следващия епизод, просто бандика май ми спря, не знам какво стана. Стана нещо, което не беше приятно. Това знам. Но ни трябва кабелстон. Преди на миналите си сървайвали, когато нали още не снимах, си бях направил едно фурнейс рун, го бях кръстил. Имах супер много фурнейс, супер много печки и всичките печах, нали, там камък. И това е. Направил цялото такова място фурнейс рун. На един от старите ми сървайвали. И не знам, 100% няма правим фурнейс рун, защото то е тъпо. Тази е скапаната пещера. Меча ми! Помните в миналия епизод, ако сте го гледали, разбира се. И моля ви, абонирайте се. Имам гледания, това не ми е проблем, но нямам абонати, което е тъпо. Така че моля ви, абонирайте се. И знаете, ще почвам поредицата на Need for Speed Shift 2. Това го знаете. Надявам се да е важно за някой. За някой 100% не е важно, но поне за някои хора да е важно. Сега, като с 20 епизод, ще прескочим това. Вау! Дори се качихме на него. Мисля да не го правя юбилей някакъв, като 10, никакъв юбилей не правих. Просто си снимах. И така, и тук мисля да е така. Просто си снимам и си правим басейн. Пишете дали искате, защото знам, че никой не пише коментари. Обаче, моля ви, пишете, искате ли да направя мазе. Това е важно нещо. Или да си направя някаква там барака подземна. Някаква барака. Всъщност сега ще направя басейн и барака. Басейна ще бъде дълбок 5-6 метра. Живота направо 5-6 метров басейн. Никой няма да влезне в него, ще ви е страх. Такова. Все още мисля, че епизодите след 13 или 14 не са качвани. Ще ме извините, но това е 20 епизод, аз съм качил 13 все пак. Не качвам толкова често аз епизоди. Качвам само когато е нужно. Или по-точно когато имам време. Това е най-точното. На света. Най-точното нещо на света е това. Когато имам нужда, качвам епизоди, когато... Или когато имам време. По-точно е. Пак го казвам. Това за времето е най-важното. В момента имам няколко минути. Този епизод свършва и спирам и бандикама и аз спирам да снимам за тази вечер и това е. Някакви минути имам. 5 минути имам. Така че... Малко повече може да са, но... Ето я дупката! Намерих това. Не тук. Сървъра си намерих портал. А това, портал към края. Прав съм това с портал. Ха-ха-ха, тук имаме за енджетите и такова. И най-яката картина, която се виждали. Само на 20 ФПС. Някакъв каменен меч имам. Старахме да вляза? Старахме? Ще паузирам докато го направя.
И здравейте отново. Тъкмо трябва да спирам клипа и тъкмо завърших басейна. Разбира се. За този юбилейен епизод, т.е. басейн. Не мисля, но в следващия епизод 100% ще направим някаква къща или ще подменим тук някои неща с брикс. Защото аз харесвам много тухли. Имам тук брикс, тук не, тук брикс, тук не, някакво такова. Или така на черти. Не знам. И чао, защото скоро ще стане вече 8 и... Айде, чао.